следващите 30 минути ще видите и чуете как българските мюсюлмани от източните Родопи изповядват своята религия. Ще разберете дали праволинейното придържане към вярата може да отклони силно религиозния човек от правия замен път. Изобщо, има ли право да ни плаши връщането към фундамента на религията, наричан често фундаментализъм, и къде е границата, която ще предпази тези хора от крайната форма на религиозна принадлежност – радикалния ислям, чието продължение е екстремизма. Когато тръгвах към източните Родопи, в известен смисъл бях предубедена. Тук отдавна не се строят църкви, но джамиите никнат като гъби след дъжд. Чува се, че ислямски фундации от арабския свят плащат на млади момчета, за да се обучават в ислямски религиозни училища в Саудитска Арабия, например, а след това от тези момчета се очаква да се върнат и да наложат крайната религия в родните си села. В превод това казва: кълна се в следобеда, човекът е в загуба, освен онези, които вярват и вършат праведни дела, взаимно се наставляват за истината и взаимно се наставляват за търпението. Чува се също така, че плащали на бедни семейства, за да се покрият жените с кърпи и дълги манта. Сигурно ще си помислите, че става дума за откровен религиозен или политически филм. Изобщо не е така. Макар че става дума за религия, религиозен фанатизъм, даже екстремизъм, за лични интереси, човешки съдби, този филм няма да бъде религиозен и политически. По-скоро ще бъде една документална илюстрация на начина на мислене, на етичните и религиозни критерии, на противоречието и объркването на ценностните убеждения, което съществува. Самото време или самата епоха, т.е. този преход, ако бихме могли така да го определим, крие в себе си доста аномалии и се пръкват най-различни разклонения, религиозни и най-различни такива нови формации, които биха били причина за отклоняването на тези хора и въвличането в именно такива течения, които определено не биха били добри не само за самите мюсюлмани, и като цяло за обществото. В днешно време хората са погълнати от един бермудски триъгълник. Стомах, джоб и страсти. Разбирате ли? От този бермудски триъгълник, когато човек бъде погълнат, се загубва в лабиринта на този живот. Живота има смисъл. Тоест, човек е дошъл от някъде, дошъл е за нещо специфично, специално, не е дошъл само да яде, да угажда на страстите си, да пие. И ще отиде за някъде. Тоест, той няма да се загуби. Аномалиите настъпват тогава, когато човека се отдалечи от основните стойности на религията. В случая това е изконното послание на мюсюлманите, свещения Коран, и традицията, т.е. сунната на пророка Мохамед. Всевишният, ако беше пожелал, щеше да се наложи на човека. Тоест, ако беше пожелал, можеше да направи така, че човек да няма избор. Да служи единствено на Бога. Но той е справедлив. Тоест, освен че даде воля на човека, т.е. правото да избира, Всевишният даде на човека разум да мисли. Затова, че човека притежава разум, е най-превъзходното творение на земята и той носи отговорност за своите постъпки и дела. Едно животно носи ли отговорност за своите постъпки и дела? Не носи. Защо? Защото няма разум. Но човекът носи отговорност пред кой? Пред кой? Говорим за чувство за отговорност. Отговорност пред шефа, чувство за отговорност пред директора, пред президента, пред кой? Пред Бога. Защото човек един ден ще дава сметка пред своя Създател. Тоест, човека
нека не си мисли, че неговият безотговорен начин на живот, нали, ще го спаси от равносметката. Човек ще дава сметка за своите дела, отчет ще дава за своите дела в своя земен живот. Тоест, имах предвид, нали, за вашия конкретен въпрос, защо днеска религията губи позиции, така ли беше въпроса? Защото това е избор на човека. Защото днеска човек иска да живее така, да угажда на страстите си, да живее в охолство, да трупа капитали, да трупа блага и накрая да не дава сметка пред никой. Човек иска така да желая така да живее, иска така да живее. Тоест, човек не иска някой да му държи сметка, не иска някой да му каже така, това прави така, това прави така. И основната цел на религията да освободи човека от оковите на страстта и на материализма. Човек трябва много силно да вярва и вярата много успокоява човека. Изпитания има винаги, изпитания на този земен живот има винаги. Толкова всичкото лесно, нали, всичкото няма да спечелим джанета, рая. Нали, с това ще го спечелиме, с трудностите и с търпението, което ще проявяваме на земята. Нямаш ли търпение, нищо не можеш да постигнеш. Това е вярата в Аллах. Аз знам, че е хубаво да ти е хубаво тук и сега. И то ни е хубаво. Ние, нали, сме доволни от това, което Аллах ни дава. А пък, че имаме изпитания, ще имаме. Да, хубаво, може, да. Хубаво и тук. Зависи как и до каква степен и ти ще си го направиш. Тук на земята да ти е добре. В смисъл, ако повече се трудиш, повече неща, ако желание имаш, нали, по-далече да достигнеш, тогава Джанаб Аллах ти помага и ти вървиш, извисяваш си и така. А рая? Какъв е рая? Ами, рая в Корана се споменава, нали, че е много хубав. Тук на земята няма една частица от рая. Тая жена, която е покрита, ходи на земята, сега покрита, в рая за братката ще бъде от злато. Всичко ще блести. Там ще има плодове, които, нали, сами ще идват при нас. Ако сме изпълнявали исляма, разбира се, ако сме се подчинявали на Аллах. Мислиш ли, че това е голямото щастие? С забратка от злато и градина пълна с плодове. Разбира се, това е вечен живот. Тук на земята да живеем 100 години, ние ще умрем. Щастието се постига и тук на земята, защото когато един човек е вярващ, той е спокоен за това, което прави, защото знае, че Аллах го закриля. Каквото и да му се случи, той разчита на помощта на Аллах. Знае, че той определя какво ще има и какво ще му бъде отнето. Затова ние сме спокойни и се уповаваме на Аллах за всичко. Вярваме в Неговата помощ. Когато се намираме в трудност, се надяваме на Него. Ама Аллах не закриля една мюсюлманка повече от една неверница дори. Когато мюсюлманката е в трудност, тя винаги се обръща към Аллах, за да й помогне и разчита на Него. Но той помага ли? Разбира се. Аз съм доволна от всичко, което имам и благодаря на Аллах за това. Защото наистина, когато поискам нещо и когато наистина се моля на Аллах и правя дуа, той и получавам това, което искам. Разбира се, аз трябва да се потрудя, но знам, че резултатът, че от мен е труда, резултатът Аллах ще определи какъв ще бъде. Това противоречие и объркване съществува в мисленето на вярващи и атеисти. Съществува във всеки, който си зададе въпрос, свързан с таинството на отвъдния живот. Струва ли се да се живее според каноните на религията, срещу абстрактните награди, обещани за отвъдния живот? Това объркване се породи и у мен, както и в хората, които ще видите в този филм. Сред тях има и духовни водачи, които, разбира се, са категорични във вярата си. И все пак ето документалния разказ. Изводите всеки ще си направи сам. Що се отнася за исляма, който се изповядва от българските мюсюлмани, аз ще заявя следното. То е ханефитското течение на исляма, който е характерен за страните, които са близко до Европа
в Балканите. Този ислям в България е възприят най-вече от турско говорящите мюслюмани. Бих заявил, че той е близо до софистичния, ортодоксалния ислям, умерен, не приемаш по никакъв начин крайни форми на религиозно изповядване, приятен е както за самите мюслюмани, така и за немюслюманите тази форма на религиозно изповядване. Аз бих казал нещо повече, това е истинската форма на религиозно изповядване в исляма. Това го изисква Всевишния Аллах. Това е исляма чрез доброта и добър пример, чрез взаимно помагане, толерантност и диалог между всички творения на Всевишния, в разбирателство. Това е доктрината на исляма, изповядван в България. Какво означава фундаментализъм? Знаете ли, аз тази дума много я обичам. Обичаме, защото наистина исляма е ограден върху основи. Исляма, въпросът е, че в повечето случаи фундаментализъм се използва като крайност или като нещо, което е много лошо. Не. Ако вземем истинския смисъл на тази дума, фундаментализъм, или да използваме българската дума основа, значи всяко едно нещо си има някаква основа. Придържането към основата на това нещо пречи на човек да не изпадне в крайности. Така че фундаментализма, ако се използва в правилния му смисъл, това е добре, не е проблем. Защото се казва, исляма е ограден върху 5 основи. За свидетелството, че няма друг Бог освен Аллах и Мухамед е негов пратеник, правенето на намаз, даването на милостинята зекят, постенето в месец Рамазан и този, който има възможност да отиде на хаджалък. Това са 5 основи, върху които е построен ислям. В последно време, значи думата фундаментализъм е носител на една вече негативна представа. Казвам в последно време, защото това много от няколко години се тиражира и се коментира като цяло от световните медии, не бих казал само от медиите в България. В случая вие много добре разбирате и обществеността разбира, че речниковото значение на думата фундаментализъм изобщо не може да всява страх и притеснение в когото и да било. От тази гледна точка, ако един човек наистина се придържа към фундамента, имам предвид човек, който е религиозен, това означава придържане към стойностите на самата религия. Сиреч, това е възстановяване на изконните принципи, донесени от пророците. И в този случай ние можем да коментираме, че връщането към фундамента означава връщане към благочестието, защото не може да се покаже нито един пророк, който да е бил в разрез с благочестието, да е в разрез с праведността, да е в разрез с истинските човешки, достойните човешки ценности, които би трябвало да притежава всеки човек. Така че от тази гледна точка тази дума изобщо не може да всяга каквото и да било притеснение. Но другото значение, с което тя вече е натоварена, т.е. смисъла на екстремизъм, смисъла на сепаратизъм и така нататък, значи това значение няма изобщо никакво място в нашата религия. В случая можем да коментираме това чрез свещения Коран, защото на много места Всевишния казва, че Аллах не обича сеещите развала. Аллах не обича сеещите разруха. Тоест тези, които бихме могли да наречем сепаратисти, терористи и така нататък. Това са хората, които сеят развала. Те нямат място нито в основното послание свещения Коран, нито пък в сунната, т.е. традиция.